Спешна изложба в Галерия София при Българския културен институт в Лондон отново събра почитателите на българското изкуство, този път с картините на младения художник Любен Петров. Творбите, обединени под заглавието Апокалипсис, провокираха доста размисли сред смесената публика от български и чуждестранни гости. Творбите на художника са отлични. Очевидно, той се опитва да развие своя собствен стил. Всеки художник се стреми към тази цел и мисля, че той ще я достигне. Никога не съм виждал подобни творби като тези и затова ги харесвам. Те биха могли да бъдат във всяка топ галерия в Европа. Много оригинални са. Тук в галерията е уютно и приветливо и се надявам да видя още изкуство от вашата страна. Като цяло, днешната изложба е много пъстра, въпреки че тематиката на пръв поглед изглежда така леко негативна. Не говорим за апокалипсис, апокалипсис в днешния свят, но също тя ни дава възможност да се замислим за това как живеем хората и дали, например, тази картина, която е тук изложена в последния ден на човечеството и последния човек останал на тази земя, дали и тогава имането е толкова важно. Защото виждаме, че той още продължава да тътри имането след себе си. Така че тематиката е много интересна. Всеки човек може да намери своята интерпретация и истина и знание да извлече от тези картини, които се изложени. Аз от дълго време работя на тая тема Апокалипсис или Апокалипсариум още от 2010 година, когато учех в академията в Брно. Това е една лично моя рефлексия на съвременния свят. Аз рефлектирам или той в мен рефлектира и аз отразявам с това върху своите платна. Забързания свят, света на този аквариум или апокалипсариум, свързвам така една доста съвременна и доста любопитна тема, в която се разработва, която се разработвам доста дълго и доста творци в съвремето работят върху нея. Как самия свят е в един апокалипсис, който ние в него живеем. Някои разбират, някои не, някои искат да разберат, други въобще не се опитват. Страхотно посрещане, аз съм много доволен и очарован наистина. Целият екип на Българския културен институт, който наистина положи всяки усилия за направата и за ивента, който създадохме. Като в мултикултурен град като Лондон, тази изложба се вписва идеално. Всъщност, тези тъмни, вдъхновяващи образи са извън този свят. Творбите са изключителни. Заедно с тази малка, но прекрасна галерия, за млад художник в Лондон, мисля, че резултатът е много положителен. Всяка картина разказва нещо специфично. Можеш дълго време да гледаш всяка една от тях и да ти показва много детайли. Галерията ви е красива. Чудесно е, че има толкова посетители от вашата страна, които да подкрепят хората на изкуството. I mean, one of the reasons it's always a pleasure to come here is you never quite know what you're going to get if you see. Една от причините да идвам с удоволствие тук е, че никога не знае какво точно ще видя. Картините тази вечер са много необичайни. Например, тези за съвременната трансплантация са доста шокиращи и много интересни, но както самият художник ми обясни, бъдещето принадлежи именно на нея. Има много фантазия в картините, но същевременно и много прозорливост за това какъв живот би ни очаквал за бъдеще. Доста интересна концепция, която не се забелязва много сред английските художници.